Здравейте, приятели! Днес ще ви показвам моите сквишита. Така, първото сквиши е ето това. Дошло е чак от Китай. Лапичка суши. Следващото нещо е ето тази розова лапичка с малко сквиши вътре. И то е дошло от Китай. Всички сквишита са ми от Китай. Следващото нещо е ето това. Лапичка. И вътре има едно сквиши злайче. Следващото нещо е ето тази котка. И вътре имаше ето такова сквиши. Котенце. Така, следващото нещо е ето тази горила. Следващото нещо е ето този паяк. Следващото нещо е ето това пони. Следващото нещо е ето това. Лапичка лилава и триъгълниче лилава. Така, следващото нещо е ето тази тортичка. И ето това, тази катерчка. Ето. Следващото нещо са ето тези три сквишта. Ето това е слонче. Така и това е кученце. Ето. Следващото нещо е това сквиши. Тук е... Мисля, че не знам какво е това животно. Ако знаете, пишете в коментарите. Следващото нещо е тази лава лапичка с едно ето такова сквиши. Следващото е ето тази мека лапичка. Само изчакайте за малко. Ето ме. Ето това е лапичката. И вътре, която имаше малка мини лапичка. Следващото нещо е ето това. Сквиши с хипопотамче вътре. Сквиши.
Пикачу. Е това. Така, следващото нещо е ето това. Не знам как се казва, със едно динозаврчета. Следващото нещо е ето тази лапичка. И последното нещо предпоследното нещо е това. Този пистолет и това мече. И последното нещо е ето това сквиши костенок. И ето тези за задачване на сквишката. Така, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и натиснете камбанката и чао!